Здравейте на всички! Аз съм Дарина. А аз съм Невора. Добре дошли на това празнично събитие. Преди 1000 години Бог обеща, че Неговият син ще дойде на земята. Той даде много предсказания на своя народ за това чудесно събитие. Те са написани в Стария завет, първата част на Библията. Там може да прочетем някои от имената, с които той щеше да се нарича. Едно от тях е Бог могъщ. Бог иска да знаем, че Исус Христос е много повече от добър и мил човек. Той е Бог могъщ, единственият Божи син. Сега започват стихотворенията. Първа е Анита. Моля за вашите аплодисменти. Тя ще роди син, когато ще нарече Исус, защото Той е който ще спаси света от греха му. Дойде редът на Митко. Моля за вашите аплодисменти. А Бог на надеждата да ме изпълни с пълна радост и мир във вярата, така че чрез силата на Святия Дух да ми изпълни. Да се премножава надеждата ми. Алелуя! Следващият е Митето. Моля за вашите аплодисменти. Девицата се роди. Се зачене и ще роди син, където ще го нарече Емануил, и това означава, че Бог е с нас. Дойде редът на Мария. Моля за вашите аплодисменти. Тя ще роди син, когато ще го нарекам Исус, защото Той е, който ще спаси родете си от греховете им. Следващият е Петрос. Къде е Петрос? Давай, Петрос! Айде, Петрос. Окей. Дойде редът на Христо. Моля за вашите аплодисменти. Давай, Христа! Амин. Да се роди, амин. За Вселина, амин, амин, амин. Може всички деца от казаха стихотворенията да седнат. Петрос! Айде, Петрос. Айде, Петро. Кажи Джизус. Тидош. Бог. Обращение към църквата. Чудесно е, че има някой, който не се променя и той винаги е с нас. Прекрасно е, че има един твърд като скала, оставащ непоклатима, въпреки развиващите се в нея вълни на живота. Моля сега за тримата младежи. Затова не дейте се събира съкровища на земята, където молеци ръжда ги изяждат и където крадци подкопават и крадат. Но събирайте си съкровища на небето, защото където е съкровището ти, там ще бъде и сърцето ти. Алелуя! Отдай
Дайте на Него цялата си слава. Превъзнашност възложете своята надежда на Неговите съслуги. Заслужете цялата си доверие в Неговата кръв и не стрирайте цялата си радост в Неговата присъствие. И тогава ще имаме мир. Здравей, благодатна! Господ е с тебе. Благословена си ти между жените. И ще израсне пръчка из себе пън и отрасъл, и с корените му ще носи плод. И Духът Господен ще почива на него, дух на мъдрост и разум, дух на съвет и на сила, дух на знание и на страх от Господа. Поради милосърдието на нашия Бог, ни посети зора отгоре, за да осияе седящите в тъмнина и мрачна сянка, така що да отправим нозете ни в пътя на мира. Но на измъчената земя не ще има мрак, както е в предишните времена. Людите, които ходиха в тъмнина, видяха голяма светлина. На ония, които седяха в земя, на мрачна сянка, изгря им светлина. Но дори хората от Витлеем, град, в който се роди Господ Исус, не знаеха кой е всъщност Той. Те мислеха, че Той е син на Йосиф и жена му Мария, но се лъжеха. Когато Господ Исус Христос слезе от небето, за да дойде на земята, Той стана човек, Мария го роди като малко бебе. Тя бе неговата майка, но той нямаше земен баща. Беше истинско мъничко бебе, но не си представяше да бъде Бог и Отец на вечността. А когато се изпълни времето, Бог изпрати сина си от място, което се роди от жена. Роди се и под закона, за да изкупи уния, които бяха под закона, та да получим усиновението. В дните на юдейския цар Ирод ангел Господен бе изпратен от Бога в галилейският град, наречен Назарет. При една девица, сгодена за мъж на име Йосиф от Давидовия дом, а името на девицата бе Мария. И като дойде, ангелът при нея рече: излиза ангел Гавраил. Здравей, благодатна! Господ е с тебе. Благословена си ти между жените. А тя много се смути от думата му и в недоумение беше какъв ли ще бъде той. Не бой се, Марио, защото си придобила Божието благословение. И ето ще зачнеш в утробата си и ще родиш син. И на земята миро, на земята човеците и който неговото благоволение. Браво на Ицака! И с това свършихме това събитие. Моля за вашите аплодисменти за всички. Казвам ви, дайте на здраве, но виждате. Амин.
Боби, може ли 5-10 минутки да отнемем всеки родител да уважи детето си? Ще помоля моите красиви принцеси да заповядат тук. Благодаря ви, почетени сме, обичаме ви. Няма тя. Заповядайте. Тя ми чу гласа. Айде. Дарина, вземи си подаръка да не задържам. Айде. Тя ти носим ти на мама подарък. Принцеси вика и аз съм принцеса. Да. Скайма ли е с кашкала ли? Каршук. Браво! Сядай, Дарина, някой да сня. Браво! Ай, а малката? Тя спи. И за Алисия има сяж доли. Само да кажем, че всички родители да знаете, че дядо Коледа не дава подарък. Да. Да не лъже на деца. С цел ги дават родителите, че да знаем кой купува подарък. Лони, заповядай. Айде! Може ли да кажеш това? Айде, много малко беше. Давай. Айде! Кажи. Айде, че нямаш да дадеш. Айде, давай, че ще взем подарък. Чудо се роди, амин. Вземи си, виж какво ти купи тати. Леле, браво! Си за да твориш. И днес почитам ръцете ти с този малък крем. Нека бъде помазание, защото ръцете ти са създадени да твориш и нека бъдат употребени от Духа на Господа. Пада. Сине. Днес я получаваш като кола, купена от нас. Ще дойде деня, в който ще те видя сам да си я закупиш кеш и ще бъде само една от колите ти. Айде, сестра, подарунки. Айде. Сар тащи романес, хораханес, турски, саржанес. Аз искам на сръбски. Давай. И сам на дендат, ами сидичок севером, пепиром. Само да ви кажа, че целувка даде. Айде, браво! Благода сама. Благославям тези ръце винаги да бъдат употребени за Божиите дела и винаги носетите да бъдат в дом на молитва. Къде са? Благославям те в мир и спокойствие. Нека Божията благодат да заобилства в сърцето ти и винаги да бъдеш в Божието дело и винаги да бъдеш в дом на молитва в името на Исус. И сега седи чок се вил. Ама? Исус. Кажи благодаря ти, Исус. Халелуя. Дан Исус! Браво, Петров! Цецка, ела? Нищо да е, благослови детето ти. Обърни се. Благославям двете си деца, и Митко, и Ицко. Бъдете винаги в Божието присъствие. Бог винаги да ви води и да ви дава дух на разпознание. Винаги правилните хора да бъдат с вас, до вас, пред вас. Винаги в името на Исус. В името на Исус да продължаваш пътя си с Бог. Амен. Ето, молете се, кажете нещо хубаво за децата. Първо, за всички бих се извинила. Трябва да говоря на турски, защото нашите деца знаят турски.
И обръщам се към тях, защото те все още се опитват да опознават нашият Господ Исус Христос. Ние вкъщи преминаваме от много труден период в момента и постоянно се обръщаме към Бога и с тях се обръщаме. Сестра ми беше в много тежко състояние, но слава на Бога, с нашите ангели тя преуспя. Ефе, Айсел, Алейна, Арас, дядо Коледа Йокабла, Ама Исавар. Bu pодарък İsa'dan abla. Ama bundan daha büyüğü de var. O da gelecek çok yakında. Aras bu senin. Evet. Aysel bu senin. Aleyna bu senin. Efe. Evde biz bir kere İsa Mesih bizim Tanrımız ve koruyucumuz dedik değil mi? Sonra bir de daha bir şey söyledik. Haleluya. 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 Тя преуспя с тях. Браво. Тези подаръци също са за децата. Елена. Амен. За моите деца, те са вече големи за подаръци. Те искат финанси. Аде, Ружди, заповядай. Айде. Давай. Нека да дойде най-малкият ни брат Мартин, да го уважим с един подарък и Бог да го благослови. Виждаш ли какви подаръци идват? Айде! Заповядай. Вижда си, нека да си благословен, брат. Браво! Сканирай QR кода и се абонирай за канала ни в YouTube.